45-ият парламент заработи от днес. За председател беше избрана юристът от Има такъв народ Ива Митева. Цялата картина от първия парламентарен ден сглобяваме след малко. И още в посвета и у нас. Няма нужда да се лъжим, че този парламент едва ли ще изкара пълния си 4-годишен мандат. Не е ясно колко ще изкара. Кои са първите законодателни предложения? След като депозира оставката на кабинета, премиерът Бойко Борисов обяви, че излиза в отпуск. Разпусна и Националния оперативен щаб. Функциите на министър-председател поема Томислав Дончев. След решението на НАТО и България изтегля военния си контингент от Афганистан, колко са българските войни част от мисията Решителна подкрепа? Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте, на 15 април. Аз съм Даниел Михайлов. Народните представители от 45-тото Народно събрание се заклеха днес. В духа на времето някои от тях онлайн, заради карантината, още с първия избор се оформи категорично антигерб мнозинство. За председател на парламента беше избрана Ива Митева от Има такъв народ. Оставката на кабинета Борисов 3 беше депозирана с писмо в деловодството на парламента, а Бойко Борисов излиза в отпуск. Функциите на премиер в оставка ще изпълнява Томислав Дончев. Президентът Румен Радев насрочи за понеделник консултациите с политическите сили за съставяне на правителство. За първия ден на новия парламент политическите ни репортери Деси Маркова и Вера Александрова. Първо към Деси и нейните впечатления. Здравей, Деси! Здравейте! Изключително интересен на парламентарен ден, първи на това Народно 45-то събрание. Първо, защото се случи отново в старата сграда на парламента и второ, защото журналистите след цяла година нямаха достъп до депутатите, но днес бяха заедно с тях в кулоарите. Депутатите бяха нетърпеливи и дойдоха час по-рано преди заседанието, но заради скорошното и бързо решение за преместването от новата в старата сграда за това тържествено заседание, нямат стаи и трябваше да стоят в кулоарите или в клуба на народния представител. Доайенът на този парламент по традиция трябваше да открие и откри този парламент. Това е Мика Зайкова от партията на Слави Трифонов. Има такъв народ. Тя призова за единство и за това всички депутати да дадат всичко от себе си в името на една цел България. Посочи им и девиза, който е изписан на тази сграда, Съединението прави силата. Този девиз се чува в много от изказванията. Говореше се за възстановяване на диалога, за подаване на ръка, но всъщност се очертаха и ярките различия между партиите. ГЕРБ казаха, че са победили, но се оказаха малцинство в този парламент. Това, около което се обединиха в изказванията си, беше, че може би този парламент няма да изкара дълго време и важното нещо, което трябва да свършат, е да направят изборни промени, както и да обърнат бързо внимание на плана за възстановяване. Още днес бяха внесени и първите законодателни инициативи на Демократична България за изборни промени, както и на Има такъв народ. Чуйте повече в репортажа. Депутатите от 45-тото Народно събрание пристъпиха в сградата с надпис «Съединението прави силата», посрещнати от камери и журналисти. Предимно нови депутати избраха парадния вход. Доайенът и първи водещ на този парламент Мика Зайкова първо пред БНТ разкри посланието, което смята да отправи към депутатите. Знаете ли, трябва да погледнем в една посока. Нали България е важна? Тоест, да я сложим там, където е мястото в европейското семейство. Тоест, да не сме на последно място. Как гледате на това, че тук малко парламента този път е като орел, рак и щука? Как ще се разберат за това, за което вие казвате да върви България в една посока? Защото има една цел и тя се казва България и нейният просперитет. Ако това не е цел за тях, за какво са тук? Смятате ли, че ще ви чуят? Надявам се. Нашите предци са написали нещо на тази фасада, нали? Да. Това е Съединението прави силата.
победата миличка е за смелите. Точно в 9 часа доайенът откри първото заседание, като припомни на депутатите защо народът ги е изпратил там. На 4 април той ни изпрати тук в тази зала с една единствена поръка – промяна. Минути по-късно 240-те се заклех. Заклех се! Изолираните заради COVID, сред тях и Слави Трифонов, положиха клетва онлайн. Заклевам се! В името на България! Стана ясно, че правителството на Бойко Борисов е депозирало оставка в деловодството. Не желая да коментирам, но това или е срам пред народа и пред вас да дойдат тук и да си подадат оставката, или е пренебрежение. Да възстановят парламентаризма и укрепват държавността, пожела президентът на народните представители. Никой не може да ви разменя, продава или отдава под найем. Нито да заглушава гласа ви. Вие носите свободната воля и доверието на хиляди избиратели. И не може да бъдете крепостни на никой политически лидер. Радев призова депутатите да се съсредоточат в изборните промени. Включващи 100% машинен вод, видеонаблюдение, изсветляване работата на изборната администрация, справедлив достъп до медиите в предизборната кампания, повече избирателни секции и осигуряване на дистанционно гласуване за сънародниците ни в чужбина. От трибуната коалицията ГЕРБ-СДС заяви, че избирателите са ги поставили отново на първо място и че те са готови с кабинет. Казаха, че ако не ги подкрепят, отговорността ще падне върху партията на Слави Трифонов. И точно тук е време мълчанието да бъде нарушено. И зрителите на шоуто да се запознаят с краткосрочните и дългосрочните управленски намерения на втората политическа сила. Да видят управленски екип, да чуят нещо извън обичайните лозунги, подвиквания, заклинания. Този парламент едва ли ще изкара пълния си мандат, стана ясно от първото политическо изявление на Има такъв народ. Определиха това народно събрание като различно, защото в залата има хора протестирали цяла година. Обявиха, че вкарват веднага промени в избирателния кодекс за премахване ограниченията върху секциите в страни извън Европейския съюз и 1 лев партийна субсидия. За мажоритарен вод не виждали мнозинство в този парламент. Няма нужда да се лъжим, че този парламент едва ли ще изкара пълния си 4-годишен мандат. Не е ясно колко ще изкара. Ще работи толкова, колкото трябва и ще стане ясно съвсем скоро. Но това поставя пред него една основна задача и тя е промяна в избирателния кодекс. От БСП предупредиха, че от партиите се изисква разум и отговорност, тъй като страната е на прага и на финансова и политическа криза. И отново заявиха, че няма да подкрепят правителство на ГЕРБ, опровергаха слухове, че ще ли да правят голяма коалиция. Ако сме искали, можехме да я направим преди 4 години, да си спестим много проблеми и да се обогатим. Не го направихме тогава, не го правим и сега и моля за спиране с тези спекулации. Бихме подкрепили правителство, предложено от втората сила, Има такъв народ, по политики, насочени към разграждане на порочния модел на управление и градеж за България. ДПС разчете разположението на силите в парламента като воля на избирателите за промяна и нов модел на управление. Заявиха, че са готови и за нови избори веднага. Ще подкрепят кабинет от трите нови политически сили с първи приоритет излизане от пандемичната криза. По-ефективни икономически и социални мерки за защита на населението и бизнеса. Второ, изготвяне и приемане на програма за възстановяване и устойчивост. Програмата за възстановяване и устойчивост. Смятаме, че досегашните варианти на този план не отговарят на интересите на страната. Трето, да започнат разговори за приемане с консенсус на Програмата за ускорено икономическо развитие на страната. Според Демократична България, Народно събрание, което не се знае колко време ще съществува, трябва да има за приоритети законност, управление на пандемията, реформи и промени в Конституцията. Които си поставят за цел на първо място да поставят главния прокурор под ясна демократична отчетност от страна на парламент. Не може повече
да има център на власт в републиката, който не подлежи на демократична отчетност. Това положение трябва да бъде прекратено. Майя Манолова от Изправи се мутри вън настоя първата работа на парламента да е ревизия на досегашното управление. Заставам пред вас по волята на хиляди български граждани, за да потвърдя от тази трибуна една от целите, с които хората от площадите ни изпратиха тук. Мутрите вън! Традиционната обща снимка за откриването на всеки нов парламент този път не се състоя. В протест с освирквания и аплодисменти, в зависимост от депутатите, посрещна и изпрати участниците в първото пленарно заседание на 45-то народно събрание. Едно от първите знакови гласувания днес беше за председател. Ива Митева, издигната от Има такъв народ, беше избрана за председател на парламента без нито един глас против. Тя получи подкрепата на всички политически сили без ГЕРБ, които гласуваха въздържал се. Ива Митева е юрист с дългогодишен опит в администрацията на Народното събрание. Започва като експерт и стига до директор на дирекция. Още от Вера Александрова сега. Изборът на председател на Народното събрание беше първия сблъсък и повод да се види разпределението на силите в новия парламент. Ясно се очерта общ фронт срещу ГЕРБ. Предложената от Има такъв народ Ива Митева беше подкрепена и от депутатите на БСП за България, ДПС, Демократична България и Изправи се мутри вън. Така традицията най-голямата парламентарна група да излъчи председател на Народното събрание беше нарушена. Втората кандидатура на Цвета Караянчева за председател на Народното събрание беше подкрепена само от съпартийците й. Още по темата вижте в репортажа. От Има такъв народ предложиха гласуването за избор на председател да става с общо вдигане на ръка. От ГЕРБ обаче поискаха всеки депутат да бъде извикван поименно и да обявява предпочитанията си. Искането на ГЕРБ беше отхвърлено. След представяне на биографичните справки на двете предложения за поста, Николай Хаджигенов от Изправи се мутри вън използва обидни думи по адрес на Цвета Караянчева. Чуха се и възгласи мутри. Това провокира реакцията на Вежди Рашидов от ГЕРБ. Бих искал да отправя един апел към всички вас. Парламентаризма и функцията на председателят на парламента да не служи като срамно смокиново листо, прикривайки ужасите на ГЕРБ и управлението на Борисов. Веднъж, на следващо място, бих искал да ви помоля всички вас, този титаничен интелект, велик географски откривател, да върнем гордостта на Кърджали, специфичното производство на определени поцинковани изделия, където му е мястото. Към вас по-скоро се обръщам. Да не позволявате от това место, където 5 мандата работят, квалификации от сорта на мутри, защото това е доста неприятно за тези 200 човека в тази зала. Достойният човек посочва кой е мутрата. Къде е мутрата? Аз се чудя, защо на вас прякора ви викат всички сестра Галева. И ви викате за мутри. Аз не съм мутри. Може да ме проверявате колкото искате. Вече го направиха цели няколко министри. Що обиждате тези хора? Кой е мутра от тях? Посочете я. Дайте заедно, ще е линчуване. Уважаеми дами и господа, много ви моля да се въздържате. Нека пред очите на целия български народ, който сега ни гледа, да не си разменяме обиди и да се превърнем в пазар. След като беше избрана, Ива Митева зае председателското място на трибуната и пое ръководството на заседанието. Благодари за доверието и призова колегите си да положат усилия за диалог и висока парламентарна култура. Заместник-председателите бяха избрани с общо гласуване. Цвета Караянчева отново седна на трибуната, но като заместник-председател. Другите са Виктория Василева от Има такъв народ, Кристиан Вигенин от БСП, Мукадес Налбант от ДПС, Татяна Дончева от Изправи се мутри вън. Ръководствата на парламентарните групи се събраха и на първия председателски съвет. Решиха да няма великденска ваканция за депутатите. Това предложение ще бъде гласувано утре в пленарната зала. Дневният ред за утре предвижда още изслушване на Бойко Борисов
относно подготовката на плана за възстановяване и устойчивост. Ще създадат и комисия, която да направи ревизия на досегашното управление. Ива Митева увери, че Народното събрание ще работи при пълна прозрачност, без ограничения за журналистите. Още сутринта разпоредих да ми се подготви писмо за пълна публичност и прозрачност в работата на Народното събрание, така че в момента ще го подпиша това писмо след мъничко и вие ще имате пълен достъп до всички части на сградата на Народното събрание, естествено при спазване на противоепидемичните мерки. От парламентарната трибуна президентът Румен Радев обяви, че в понеделник започва консултации с политическите сили за връчване на мандат за ново правителство. Още в понеделник ще проведа консултации с парламентарните групи за съставяне на правителство. Постигането на управляващо мнозинство, колкото и да е необходимо, не следва да бъде математически сбор от гласове. Защото безпринципна коалиция може само да задълбочи кризата. Готов е и с вариант, ако 45-я парламент не излъчи кабинет. В случай, че Народното събрание не успее да излъчи правителство, ще изпълня конституционните си задължения да назнача служебен кабинет. Депутатите от ГЕРБ СДС увериха, че след като получат мандат, ще предложат кабинет. Потвърди го и номинираният за премиер Даниел Митов. Стойния начин, това е достойното поведение, пак казвам, дължим го на избирателите си. Първа политическа партия сме. Трябва, длъжни сме да предложим, ясен, добър, експертен кабинет, който да е в състояние да преведе държавата през криза. Ние сме длъжни да предложим кабинет, да поемем тази отговорност, ако не получим подкрепа от останалите политически сили. Отговорността започва да се носи в този момент от господин Станислав Трифонов и от президента Радев. Демократична България и БСП отново заявиха, че няма да подкрепят такъв кабинет. С Борисов и с име предложено от него и с име подказано от него правителство не може да има. Това е един ефтин трик на Бойко Борисов да се скрие зад една иначе прилично изглеждаща фигура и да продължи по същия начин. Няма да мине. Няма да подкрепиме опити с сламен човек Бойко Борисов от банка да продължи да управлява и да се опитва да се прави на Ахмед Доган. Това изобщо не е нещо, което не можем да подкрепим. Депутатите започват редовните си заседания. Утре ще се съберат в 10, отново в старата сграда на парламента. Министър-председателят в оставка Бойко Борисов излиза в отпуск, стана ясно след извънредно заседание на правителството. Ще го замества вицепремиерът Дончев. Във видео, разпространено от правителствената пресслужба в късния следобед, Борисов казва, че има работа в партията и трябва да подготви добро правителство. Нареди още планът за възстановяване да бъде внесен в деловодството на парламента утре. И се ангажира, че ГЕРБ ще внесе предложение за мажоритарен вот. Часове след края на първото заседание на новия парламент и призив премиерът в оставка да се яви пред депутатите, Борисов каза, че отутре излиза в отпуск. Имам да си свърша много работа и в партията, а и да подготвиме добро правителство. Това отнема време. Борисов обяви, че ще го замества вицепремиерът Томислав Дончев и нареди. В 9 часа искам да депозирате в деловодството на парламента плана за възстановяване. И ако искат да го приемат, ако искат да го отхвърлят, ако искат да го надградят, ако искат, тъй като Томислав Дончев е събирателния образ на този план, може да го разясни на всеки, който пожелае. Борисов коментира, че сред новите лица в парламента има и добре забравени стари и посочи Христо Иванов, Татяна Дончева, Майя Манолова, Атанас Атанасов и Кристиан Вигенин. Аз се възхищавам на младите хора, които се бунтуват, които искат по-добър живот, които са недоволни, защото искат все да е по-добре и по-добре. Но, съжалявам искрено, че те бяха използвани от платените протестъри, за да може тези стари муцуни отново да се намърдат и да вземат държавни кули или да са в парламента. Борисов обясни, че ще работи върху партията и състава на новото правителство, защото ГЕРБ е победила на изборите и трябва да покаже как ще изглежда балансиран евроатлантически кабинет. Аз не мога да бъда ябълка на раздора. След като така са пожелали, виждате, отказах се от депутат, от премиер, ще работя
цялата си енергия по тази тема. Лидерът на ГЕРБ изрази съжаление, че още в първия ден на новия парламент има излъгани очаквания. Съжалявам, че тези, които няколко години говореха само, че това е най-важното мажоритарни избори, сега ще се плъзнат по една плоскост, запомнете, популистка, да направиме субсидията на политическите партии един лев и да вкарат цялата политическа класа в ръцете на олигархията, на тези, които във всяко интервю не пропускат да кажат, че са платили протестите. Не го казвам аз. Те го казват, че са ги платили. Борисов се ангажира, че ГЕРБ ще внесе предложение за мажоритарен вот и пожела успех на новия парламент. А в 45-я парламент някои депутати прекрачиха прага на Народното събрание за първи път. Други за пореден, а трети се завърнаха след кратко или по-дълго отсъствие. С какви заявки дойдоха в първия си работен ден новите депутати, обобщава Милена Кирова. Различно. Така изглежда 45-тото Народно събрание. 6 групи и много комбинации за съвместна работа, но и за противопоставяне. За първи път в парламента и от първия ден Има такъв народ се очертават като най-желания партньор. Хайде да говорим като мине заседанието, чувствата са нормални. Най-накрая ще има долу-горе парламент, какъвто искат хората. Нека да мине заседанието, ще говорим. Славена Точева, студентката, която влезе в парламента от ГЕРБ СДС с голям брой преференции, получила подкрепа така. Много работа и говори от хората. Пулмологът Александър Симидчиев смени бялата лекарска престилка с костюм, като депутат от Демократична България. Поставя си цел – контрол над пандемията. Огромна отговорност, защото знам колко много хора разчитат нещо да се случи. Нещо позитивно за цялата държава и за всички нас. Кое е най-важното нещо според вас, което този парламент ще успее да свърши или трябва да свърши? Ще излучи ли правителство? Да направим така, че след края му хората да усетят, че сме свършили нещо полезно. Основната цел, която си поставяме, е да възстановим българската държавност и достоинството на българския парламент. Едно от лицата на летните протести, Арман Бабикян от жълтите павета, прекрачи прага на пленарната зала без напрежение и припомни. Напрежение имаше, когато стояхме пред залите, нали помните? Комисия за ревизия, имаме икономика в спешен порядък, имаме съответни законопроекти, които са приготвени. Здравната криза не е отминала, нали? Никой не се съмнява в това. Има много важни неща. Татяна Дончева за последно депутат в 40-тия парламент от БСП днес се завърна, но в нова формация. Да свършим каквото можем да свършим, пък ще видим нататък. Надявам се да се опитам да допринеса с нещо за малко възстановяване на престижа на парламента. Силно се надявам колегите, след като изсърбаха този нисък рейтинг и това обществено презрение, да разберат, че не е въпроса само дали имаш мнозинство да те излъчи за някакъв началник, защото стола не започва да мисли вместо теб. Началото е поставено. Предстоят конкретните решения и действия. Българският патриарх Неофит не присъства на тържественото заседание, защото е влязъл в болница за годишни изследвания и лечение. Това съобщиха официално от Светия Синод и обясниха, че патриархът е с негативен PCR-тест. И още от четвъртък по-строга мярка за неотклонение за обвинения за търговия с гласове Сергей Димитров от Петрич ще поиска Софийската градска прокуратура. От петимата обвиняеми за купуване на гласове, само той е на свобода срещу подписк. Престъпната схема беше разбита преди дни, а прокуратурата оповести подробности вчера. Сергей Димитров е кандидат-депутатът от БНО, който е задържан за купуване на гласове. Днес роднини на мъжа от Петрич отрекоха той да е част от престъпната схема. Изглажаха от малата тук нашите роми, че си продаде гласовете, ни да ни кара да гласуваме, нито нищо. Признайме си, че не ойдехме целите родители, целата тайфа, племници, снахи, зетове, не ойдехме просто да гласуваме. За да не ни стане проблеми, да. Не ойдехме за гласуване. Може да проверявате ни имената, дали ойдехме за гласуване. Филип Димитров живее в същия квартал, от който е и семейството на Сергей. Според него е обществена тайна, че мъжът се занимава с търговия на гласове. Заради изборите той раздава тук пари. Единственият той къде е, що се не бри нещата тук, къде е дал пари. И не ги е дал, а само обещал.
Опитахме да се свържем и с Добринка Бацанова, майка на обвинената, като ръководител и организатор на престъпната група Надежда Бацанова, но тя не отговаряше на многократните ни позвънявания. От телевизията и хотела, на които тя е собственик, отказаха коментар. Почти година след катастрофата, в която загина Милен Цветков, беше разпитана майката на подсъдимия, Десислава Николова. Показания пред съда даде и брат му. Двамата потвърдиха, че иззетият от стаята на Кристиан телефон, в който има чатове за наркотици, е бил използван от него, но рядко. Иво Никодимов по темата. Телефонът, в който има мобилно чат приложение с разговори за наркотици, бил собственост на по-малкия брат на Кристиан, Денис. Пред съда разказа, че основно той ползвал този апарат, но не за разговори. Възползва се от правото си да откаже да отговаря на въпроси, които биха го уличили в престъпление и не уточни за каква комуникация е употребявал въпросния апарат. Разказа обаче, че имало чатове, които брат му Кристиан видял и дори му се карал за тях. В медиите излязаха публикации още миналата година, че имало огромно количество чатове, което не е вярно, но частично е вярно, така да кажем, които били свързани с поръчване на наркотици и такива неща. В чат приложението се влиза с така наречения никнейм и не е ясно с кого са водени разговорите за наркотици. Има само предположение, че става въпрос за дилър на дрога. Майката на Кристиан, Десислава Николова, заяви, че той никога не е употребявал наркотици, а алкохол пиел рядко. Десислава Николова уточни, че купила телефона преди 4 години на по-малкия си син Денис и потвърди, че брат му много рядко ползвал апарата. Част от разпитаните днес свидетели на катастрофата разказаха, че са видели Кристиан да излиза от колата си и да отива при Милен Цветков, но не и да му помага. Други дадоха показания, че подсъдимият е направил каквото може, за да помогне на пострадалия. Адвокат Симеонов настоява преди да се изслушат ключовите експертизи да бъде разпитан основният свидетел – Георги Иванов, който учи в Италия и твърди, че заради пандемията не може да се прибере. Защото той е човека, който е седял на предната дясна седалка. Вие виждате колко много противоречия има в показанията на свидетелите, кой откъде е слизал. Това не е защото някой се опитва да лъже. Това е защото в такава ситуация хората възприемат събитията по съвсем различен начин. Делото ще продължи с разпит на свидетели на 12 май. Ако на тази дата Георги Иванов не успее да се яви в съдебна зала, съда ще преценява как да продължи процеса. Сега към картината на разпространение на COVID-19 у нас. Какви са темповете на заразата в страната, ще ни каже Цанка Николова. Добър вечер. Добър вечер. Започвам с новина от последните часове. Националният оперативен щаб прекратява дейността си считано от днес. Това обявиха от правителствената информационна служба. Знаете, той беше създаден с заповед на Бойко Борисов и от февруари миналата година информираше и координираше действията за справяне с пандемията. От Здравното министерство заявиха, че министърът на здравеопазването в оставка, професор Костадин Ангелов и главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев, ще продължат да информират обществото за разпространението на заразата у нас. Брифинг ще има още в понеделник. Иначе към разпространението на COVID-19 наблюдава се положителна тенденция. Вече втори ден излекуваните са повече от новозаразените. Малко над 2500 са регистрираните случаи на заразени за последните 24 часа. Общият брой направени тестове е близо 15 300 или това е 16,5% положителни проби. Хората, преборили болестта за последните 24 часа, са близо 3650. В черната статистика обаче са добавени още 125 души. Колкото до вакцинираните, общият им брой надхвърли 605 000. По-рано днес стана ясно, че у нас са пристигнали над 14 000 дози от ваксината на Янсен. Това е първата доставка от препарата, но за сега тя няма да се използва заради съмнения за нежелани реакции, подобни на ваксината на AstraZeneca. От утре се очаква поредно разхлабване на мерките. Отново ще заработят и магазините, които са на територията на големи търговски центрове и молове. Това е и денят, в който под условие ще отворят и казината, и игралните зали. При тях това ще стане при 50% от целият им капацитет. Тези, които нямат търпение вече да отидат на дискотека, бар или нощен клуб, обаче ще трябва да изчакат до 29 април. Информация на Цанка Николова. Благодарим ти.
Ограниченията заради COVID, наложени в края на миналия месец, не са се отразили негативно на пазара на труда. Започналите работа през март са с близо 7000 повече спрямо февруари. Увеличава се и търсенето на работна сила, въпреки затварянето на част от икономиката. По данни на Агенцията по заетостта, през март заявените от бизнеса свободни работни места са с почти 40% повече спрямо февруари. Най-голяма нужда от персонал имат в секторите преработваща промишленост, хотелиерство и ресторантьорство, търговия и ремонт на автомобили. Безработицата през март е по-ниска в сравнение с миналата година. В бюрата по труда са регистрирани около 214 000 души, с около 13 000 по-малко спрямо март 2020. Съседна Гърция отменя карантината за пътуващи по въздух от 32 държави, сред които и България. От понеделник вакцинираните и представилите отрицателен тест могат да летят до 9 летища – Атина, Солун и най-посещаваните острови. А иначе, тревожни данни на Световната здравна организация, броят на жертвите в Европа на COVID-19 надхвърли 1 милион души. Всяка седмица се заразяват по 1 600 000. Това означава 9500 на час или 160 души в минута. България ще изтегли постепенно между 1 май и 11 септември военните си подразделения от Афганистан. Това реши правителството в оставка на извънредно заседание. Снощи беше взето решение Съединените щати и НАТО да прекратят мисията решителна подкрепа. Първият български контингент беше сформиран на 16 февруари 2002 година. От тогава до сега в международната операция са участвали 42 български контингент. Подробностите от Николай Минков. 9600 воени от 36 страни са разположени в Афганистан. Най-многоброен е американският контингент от 2500 души. Общо 120 български военнослужащи в момента са в Афганистан, охранителна рота на летището Баграм и щабни офицери в командването на многонационалните сили в Кабул. Началникът на отбраната адмирал Евтимов заяви, че обстановката в Афганистан остава напрегната. Обстановката в Афганистан винаги се е характеризирала с висок риск. В Баграм ни осигуряваме наблюдението от 15 коли за наблюдение, даваме дежурство в базов оперативен център. Адмирал Евтимов заяви, че вече започнала подготовката по отзоваването на българския контингент. Според разчетите на НАТО, чуждестранните войски поетапно трябва да се изтеглят между 1 май и 11 септември. От военна гледна точка започваме планиране на изтеглянето ни от Афганистан в коалиционен формат, с което да осигурим възможната и надежна, подчертавам надежна защита на контингента ни до предислоцирането ни в България. Координирано, планирано, в пълно взаимодействие с осигуряващи сили. Американският президент обясни причините за изтеглянето от Афганистан. След консултации с нашите съюзници и партньори, с нашите военни ръководители и разузнавателната общност, с нашите дипломати и експерти, с Конгреса, реших, че е време най-продължителната война на Америка да приключи. Време е американските войници да се върнат у дома. Генералният секретар на НАТО увери, че изтеглянето на военното присъствие не означава прекратяване на подкрепата за Афганистан. Това не е края на нашите отношения с Афганистан, а по-скоро начало на нова глава. Съюзниците и партньорите от НАТО ще продължат да стоят до афганистанския народ, но сега афганистанския народ трябва да изгради траен мир. Американският държавен секретар Антони Блинкен пристигна на необявено посещение в Афганистан. Той се срещна с президента Ашраф Гани и други официални лица, за да представи плановете на Вашингтон за военно изтегляне от страната. Тук съм да демонстрирам постоянния ни ангажимент към Ислямската република и народа на Афганистан. Нашето партньорство се променя, но остава трайно. Афганистанският президент изрази увереност, че националните сили са напълно способни да защитят страната и нейния народ. Съединените щати обявиха днес серия от финансови санкции срещу Русия и експулсирането на 10 руски дипломати. Мерките са в отговор на кибератаки и намеса в американските президентски избори през 2020 година. Москва определи санкциите като незаконни и обеща бърз отговор на реципрочен принцип. Президентът Байден е подписал указ, с който се забранява на американски финансови институции да купуват пряко дълг, емитиран от Русия след 14 юни. Под удари попадат 32 организации и физически лица, свързани с обвиненията за руска намеса в американските избори миналата година.
Санкционирани са и 6 руски технологични фирми като отговор на мащабната кибератака, засегнала редица федерални агенции на Съединените щати. Вашингтон наказва 8 лица и организации, свързани с окупацията на Крим. Предвиждат се мерки по дипломатически, военни и разузнавателни канали във връзка с твърденията за роля на Москва в заплащането за убийства на американски войници в Афганистан. Отговорът на санкциите не е избежен, заяви руското външно министерство, където беше извикан американския посланик в Москва Джон Саливан. Той напусна сградата без коментар. Съединените щати не са готови да се примирят с обективната реалност на многополюсен свят, която изключва американска хегемония и залагат на санкционен натиск и намеса във вътрешните ни работи. Захарова заяви, че вече е под въпрос използването на долара като разплащателно средство и западните платежни системи. Белият дом отбеляза, че не е нужно отношенията с Русия да се развиват по отрицателна траектория, но ще отговаря на действия, които смята за враждебни. И към един съдебен абсурд, обявеният за международно издирване заради наркотрафик сърбин Жарко Момчилович да се върне в ареста, реши Софийският апелативен съд. Това обаче е в неизвестност от 7 април, след като беше пуснат под домашен арест от Софийския градски съд заради аневризма на аорта. Днес прокуратурата протестира освобождаването му пред по-горна съдебна инстанция. Момчилович беше задържан у нас в края на март. Съединените щати са поискали екстрадицията му и по подозрение за трафик на хероин от Турция към Съединените щати. Най-късно до един месец президентът Румен Радев трябва да насрочи частични избори за кмет на Благоевград. Очаква се жителите на общината да избират нов градоначалник в края на юни, след като вчера ВАС потвърди решението на Общинската избирателна комисия за отстраняване от поста на Румен Томов. Всъщност, защо кметът на Благоевград беше отстранен от поста си и какви са процедурите до избора на нов? Сега ще ни разкаже Станислава Христова. Добър вечер! Добър вечер. Кметът на Благоевград беше отстранен заради нарушение на закона за местното самоуправление и местната администрация. През ноември 2019 година той спечели балотажа на местните избори. Един месец по-късно загубилия тогава балотажа бивш кмет на Благоевград Атанас Камбитов подаде сигнал до Общинската избирателна комисия, че Томов не е спазил законовия срок и не се е отписал като собственик на фирма от търговския регистър. Месеци по-късно Общинската избирателна комисия разгледа сигнала на няколко заседания и се излезе с решение. А решението беше, че Томов наистина е нарушил закона и трябва да освободи поста кмет на община Благоевград. Последва дълга съдебна сага, като Томов обжалва решението на Общинската избирателна комисия на всички инстанции, на които това беше възможно, като през това време той имаше право да остане на поста кмет на община Благоевград. След решението на Върховния административен съд, обаче, той трябва да освободи мястото, а в Благоевград със сигурност ще има нови местни частични избори. Томов може да се кандидатира отново за кмет на тези местни избори, а ето и подробностите. Датата за частични избори в Благоевград ще определи президентът Румен Радев. Това може да стане веднага след като от ЦИК уведомят държавния глава за решението на магистратите. Президентът е така, както е записано в закона, е длъжен в 14-дневен срок от получаване на предложението на Централната избирателна комисия да издаде указ, да го обнародва в Държавен вестник и в указа да разбереме датата за провеждането на изборите, които предстоят в община Благоевград. За да не остане Благоевград без кмет до провеждане на частичните избори, Общинският съвет в града трябва да избере през следващите дни временно изпълняващ длъжността кмет. Това ще бъде един от тримата заместници на Румен Томов. Ако не съберем необходимите гласове за такъв да бъде избран, тогава, дет се казва на футболен зи, топката остава в полето на областния управител, който ще избере един от тех по служебен ред. Днес вече бившият кмет на Благоевград Румен Томов запази мълчание и не пожела да коментира решението на Върховния административен съд, което е окончателно и не подлежи на обжалване. Израел празнува 73-та годишнина от обявяването на независимостта на страната. От посолството в София празнуваха заедно със своите приятели от Дневния център за хора с ментални увреждания Света Марина. Посланик Йорам Елрон дари ново оборудване за кухнята по проекта за кулинарна терапия. С
много радост и усмивки, хората от център Света Марина приеха днешните подаръци. За благодарност бяха подготвили танцова програма. Йорам Елрон е третият посланник на Израел в България, който посещава и подкрепя рехабилитационния център. Останах наистина без думи, защото работата, която е направена тук, е поразителна. Персоналът е толкова отдаден и опитен, че е наистина впечатляващо постигнатото. Благодаря ви от сърце за щедрото дарение, което направихте към нашите момчета и момичета. То ще бъде рационално използвано в кухните по заниманията за кулинарна терапия. Посланникът също получи собственоръчно правени подаръци и обеща съвсем скоро отново да дойде на гости. Две години след пожара продължава реставрацията на парижката катедрала Нотр-Дам. Конструкцията на катедралата е все още доста крехка и затова е в сила предупреждението за опасност. Обезопасяването до сега струва почти 165 милиона евро. По план Нотр-Дам трябва да бъде открита отново през 2024 година. Вечерта на 15 април 2019 Франция и светът ужасени наблюдаваха как пламъците поглъщат Нотр-Дам. Когато готическият шпил рухна, голяма част от покрива беше разрушена, пожарникарите съсредоточиха усилията си 850 годишната катедрала да преживее нощта. След това Нотр-Дам пое по дългия и труден път на възстановяването си. Две години след пожара приключваме с обезопасяването. Тази фаза, която включва укрепване на конструкцията, ще бъде завършена през лятото. Непосредствено след пожара президентът Емануел Макрон обяви желанието си катедралата да бъде реставрирана за 5 години и тя отново да приема посетители през лятото на 2024, когато Париж е домакин на летните Олимпийски игри. Днес президентът се запозна с напредъка на работата, придружен от министъра на културата Розлин Башло и кмета на Париж Ан Идалго. Всички сме впечатлени от това, което виждаме, от работата, която е свършена за тези 2 години. Конструкцията трябва да бъде стабилизирана и сводовете укрепени. Тези задачи са поверени на експерти. За консолидиране на зданието те са издигнали временни окачващи съоръжения, наподобяващи дървен скелет. Операцията се повтаря за всички 60 свода на катедралата. Още теми от днешния дълъг политически ден четете в сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. За финал на новините ще ви покажем отново моменти от началото на 45-я парламент, уловени от фоторепортера ни Десислава Кулелиева. Хубава вечер от нас!